Добро утро, скъпи приятели! Прекрасен нов ден ви желая. Днес имам специална изненада за вас. Една прогноза с една великолепна дама, която ще се представи. Тя е ведически астролог. Калина. Здравей, Кали! Здравей, Стояна! Много ти благодаря за поканата да съм тук. Здравейте на всички! Казвам се Кали Порфирова и съм ведически астролог и нумеролог. Член съм на Българската асоциация за ведическа астрология и се радвам, че сме тук заедно днес. Днес темата ще бъде 2026 година в астрологичен план. Какво да очакваме, как да планираме и кога, предполагам, направо да продължавам с това, което съм подготвила. Това е супер. Ама първо разкажи ни каква е тая разлика между ведическата астрология и нормалната астрология. Защото преди години, като ми прави на мене хороскоп, аз по принцип съм водолей, ама ти ми каза, че съм козирог. Да. И аз много бях изненадана, защо така се получава тая разлика и изобщо каква е разликата между ведическата астрология и стандартната, защото хората не правят разлика. Да, стандартната или наричана още западна тропическа астрология има доста разлики всъщност. Ведическата астрология произхожда, има корени назад над 5000 години непрекъсната история и отчита изключително прецизно положението на звездите в момента, в който живеем, във века, в който живеем сега. И отчита изменението на земната ос с цели 23 градуса и половина. Значи представете си, че това е един знак е 30 градуса, 23 градуса и половина. Всъщност е изменението на земната ос. За това по западната астрология знаците вървят малко напред. Преди 2000 години тези системи са били подравнени и тъй като западната астрология се ръководи по тропически знак, т.е. винаги знак Овен започва на 21 март, когато е пролетното равноденствие, само че заради прецесията във ведическата астрология зодия Овен започва чак около 14 април във века, в който живеем в момента. И това не е грешка. Просто ведическата астрология отчита изключително точно астрономично как се падат звездите към Земята в настоящия момент и погледнат от Земята какво реално се вижда, което може да се види и на едно приложение за гледане на звездите. Много, много голяма разлика дава. Да. Това ми направи впечатление и затова исках да те питам. И защо реши да учиш, въобще да се специализираш в ведическа астрология? Ами аз 2014 година започнах първо с западната астрология, но след като видях вече богатството на ведическата астрология, малко след това се преориентирах напълно. Просто ведическата астрология, освен тази астрономическа точност, която предлага и много богата система за прогнозиране. Освен основната карта, там има 108 производни карти на наталната. Има кармична карта, която дава реално резултатите, защото наталната карта е като обещание какво може да се случи на човек, обаче кармичната карта дава реално какъв ще бъде резултат. Така че могат да се получат доста разлики. Много разлики се получават и аз, когато ти ми направи прогнозата и тогава предвеща такъв огромен успех, аз малко така изгледах странно, но то всъщност всичко се случи, което беше много интересно. И другото, което ти ми каза, че при мен всички ретроградни планети, когато има нещо ретроградно, при всички хора е назад, при мен е триумф. И то е точно така. И аз даже с удоволствие чакам някоя ретроградна планета. Всички се оплакват, нали? А при мен точно тогава са най-многото награди, публикации. Да, така е при теб, но и в твоята карта беше ясно, че ще постигнеш много големи успехи, за които те поздравявам. И аз ти благодаря. Добре, нека да преминем тогава към каква дейност ти извършваш всъщност. Казахме, че правиш хороскопи по ведическата астрология, но каква е твоята специализация? Най-често хората ме търсят за бизнес и за взаимоотношения. Синастрия също правиш, така ли? Синастрия също правя, да. Не ми се струва, че това е в момента най-търсената част, синастрията и бизнеса. Да, така е.
Отношенията и бизнеса винаги са много горещи точки и много често хората търсят консултация точно за това и също така за прогнозиране на важни неща, като сватби, като сделки, кога да продам имот, дали да го продам сега, дали да изчакам малко и така нататък. Така че да, също се занимавам и с нумерология. Това е другото нещо, което съм специализирала през годините, така че обединявам тези две знания и те много добре работят успешно заедно. Да, това е прекрасно. Какво ще кажеш по принцип за тази 2025 година? При някои хора беше доста драматична. Ами беше доста драматична, да. Затъмненията особено така предизвикаха доста трансформационни процеси и те ще продължат през 2026 година, през цялата 2026 година, така че темите, които бяха зададени през тази година като промяна и като трансформация, ще продължат като тенденция и през следващата година. Имаше много сериозни кармични съвпади през тази година, които просто тригерираха неща, които в годините са били в застой или в някакво Точно така. На това ми направи впечатление, извинявай, че те прекъсвам, че някак си много бързо вече кармично човек каквото си е натворил назад, изведнъж точно тая година се получи. При някои са изключително големи успехи, при други са, за съжаление, много негативни аспектите. Просто имам чувство, че тая година ускори кармата някак с избъдването. Точно така. Имаше един съвпад в март месец около затъмненията на Сатурн със Северния лунен възел. По принцип, Северния лунен възел иска всичко да се случва бързо, а Сатурн казва не, сега тук ще трябва да минеш през препятствия, ще трябва да си изчистиш първо кармичните задължения, за да можеш тогава да вървиш напред и всичко да се случва бавно, структурирано, просто бързите успехи не са дълготрайни. Абсолютно. А 2026-та, понеже темата сега ни е, тя пак ли ще е кармична година? Да, по принцип нумерологично това е година на ново начало, което е хубавата новина, защото 2026 нумерологично е единица. Това е новото начало и ние през 2025 година приключихме един 9-годишен цикъл и беше голямо разчистване. Да, преструктуриране, преосмислене, взимане на важни решения, приключване на неща в живота ни, тотално разчистване на всичко, което вече не ни служи, за да можем да си направим пространство от тук нататък вече да вървим в нова посока, така че това е хубавата новина. Следващата година вече ще можем да поставим това ново начало и да направим първите стъпки. Следващата година ще бъде много важно да се възползваме от това, да посадим семената на това, което искаме да се разраства и наистина да работим в тази посока. Ще имаме възможност да бъдем забелязани, видени за това, което правим и оценени, стига да го правим с интегритет към хората и етично. Това е много важно, точно така. Тема. Етика и служене. Това е новата тема на новите енергии. Здравейте, скъпи приятели! Задавайте, ако имате въпроси към Калина. Тя е ведически астролог и нумеролог и може да ви бъде полезна, защото съм я поканила с една тема прогноза за 2026 година. До момента разсъждавахме върху 2025, защото за много от вас тя се оказа година с доста предизвикателства. Добре, да пристъпим към въпроса. Какво ни очаква 2026 година? През 2026 година ще видим как светът се променя, обаче този път не само външно, но и отвътре. Това е година на съзряване и на осъзнаване. Много силно осъзнаване ще има. Тя ще бъде година на космическо пренареждане, на много дълбока промяна. Постигане на нова зрялост също така е голяма тематика. Постигане на баланс между духовното и материалното, т.е. да не сме вече само в материалното, да го балансираме добре с духовното. Година на повече любов и на повече мъдрост. Тя е повратна точка, превратна година е 2026 година, в която човечеството пренарежда своите ценности и създава нов баланс между материално и духовно, както казах. Ще бъде уникална година, която ще ни даде много възможности най-напред да се върнем към корените си, да открием по-дълбок смисъл и по-зряло разбиране за любовта, за успеха и за служенето, както и за бизнеса.
ще трябва да балансираме външния успех с нашето вътрешно усещане и с вътрешното ни спокойствие, да сме емоционално по-сигурни, по-стабилни. Година на интеграция също така ще бъде между душа и професия, ум, сърце и също темата аз и ние ще бъде доста силно застъпена. Юпитер и Сатурн са по принцип нашите основни учители и още повече през 2026 година и започвам с най-хубавата новина за следващата година, която е свързана с Юпитер. Юпитер е планетата на късмета, на благословиите, на благоденствието. И хубавата новина е, че от 1 юни следващата година, чак до 31 октомври, Юпитер ще бъде в екзалтация в Рак. Я пак повтори, малко бързо ми говориш, аз искам да вникна. Да. Я пак моля за така. 1 юни до 31 октомври Юпитер ще бъде в екзалтация в Рак. Тази екзалтация, т.е. това е най-хубавия знак на Юпитер, където дава най-прекрасните резултати, най-голямото благоденствие. Супер. Всъщност това се случва наведнъж на около 12 години. За последен път Юпитер беше в този знак от лятото на 2014 до лятото на 2015 година, така че можем да си припомним какви тематики бяха активни тогава и какви благословии ни даде Юпитер тогава и подобни ще бъдат тематиките, не казвам същите, защото ние вече сме надраснали това, което е минало в този период с тези 12 години, така че те ще бъдат активни и тогава. Искам да кажа нещо много важно. Юпитер сега навлезе за кратко в Рак също от 18 октомври до 5 декември, така че можем да видим Жокер, какво ни приготвил Юпитер през следващата година, защото темите, които се задават сега в този период и можем да си водим записки по тях, следващата година тогава вече ще претърпят пълна трансформация, експанзия, разширение с много повече късмет, благоденствие и с повече мъдрост ще можем да действаме от лятото нататък. Така че, когато Юпитер е в Рак, това дава разширение в семейството, може да даде повече бракове, може да даде хубави връзки, като цяло да се усещаме емоционално по-стабилни, време добро за деца, за заздравяване на отношенията, за духовни съюзи, също така за дългосрочни партньорства, етични проекти, тук пак подчертавам темата за етиката. Етика, морал, справедливост, да печелим аз и другите хора, всеки да бъде взаимоизгодни сделки. И също така международните партньорства. Това е тема, която също се разраства още от сега. Така че това е за Юпитер. Хората ще търсят доста по-дълбоко свързване, повече емоционална сигурност, стабилност и така нататък. В момента е много подходящ период до 5 декември, както и от лятото до година, да се работи с рода, защото знака Рак, където е Юпитер, твоята тематика, точно така. Знака Рак е свързан с нашия дом, с нашето семейство, с нашата майка. Така че семейни констелации, родови практики, работа с психолог, всякакъв вид терапии, всичко, което, тъй като Юпитер ще аспектира Скорпион, той е свързан с дълбоките трансформации, ще може да се работи на много добро, дълбоко ниво и да се постигнат изключителни резултати и също така да се работи добре и с подсъзнанието, защото аспектира и собствения си знак, всъщност, Риби. Така че много хубави неща по Юпитер. Едно нещо искам обаче да подчертая, че докато Юпитер минава през Рак, той ще застане в позиция с Плутон в Козирог по сидерални знаци, тук говоря. Точната опозиция около 20 юли, така че най-големите промени можем да очакваме именно тогава и те ще са по оста дом, семейство, кариера и статус в обществото. Ще трябва да се прави баланс и това е много голяма тематика за цялата следваща година. Дом, така, че, семейство. Дом, семейство и от другата страна са кариера и статус в обществото. Просто ще трябва да се прави много хубав баланс между тези две тематики. И ще имаме възможност добре да си подредим нещата от лятото от 1 юни до 31 октомври до година, защото след това от 25 ноември лунните възли, които
почти през цялата година, всъщност до 25 ноември, ще продължават да бъдат по оста, в която са в момента, и това е Лъв Водолей. След това вече ще преминат в Рак, Козирог. Точно тази тематика, която Юпитер и Плутон вече ще активират от лятото. И това, което сме подредили до 31 октомври, ще имаме възможност да сложим много добър ред, защото ако не сме успяли да го направим, от ноември нататък вече ще ни бъде доста по-трудно. Само една секунда. Скъпи приятели, чета вашите въпроси. Калина ще остави нейн контакт. Вие ще имате възможност да се възползвате от голямо намаление. Просто няма как да ви направи натална карта по едно съобщение. Ще оздравея ли? Може ли моята натална карта? Нали, аз съм я поканила да ни даде обща прогноза, да даде към конкретните зоди някакви насоки, но не е сериозно и не е професионално да се направи натална карта на човек, който си напише рождената дата. Можеш ли да ни кажеш какво се изисква за наталната карта, за да са наясно хората? Ние ще продължим прогнозата. Карта се изисква дата на раждане, час на раждане, също така и място на раждане. Това е необходимо да се погледне в индивидуалната карта на всеки един човек. Но по темата за здравето, и благодаря ти, че така повдигна този въпрос. Да, просто чета въпросите на хората. Да, този транзит на Юпитер е изключително добър и за да се погрижим за нашето здраве, не само за емоционалното ни състояние. В момента периода до 5 декември е много добър фокус точно в тази посока, и след това от 1 юни до година до 31 октомври ще дава изключително добри резултати, така че всичко, което направите за себе си в емоционален, в физически, в кариерен план и също така свързано с имущество, защото знака Рак също е свързан с недвижимите имоти, това е време, в което много успешно могат да се сортират и да се структурират, да се направи много хубава основа по всички тези теми. Значи сега започнете да правите действия за вашето здраве и за вашето материално благополучие, защото вече чухте за аспектите на планетите. Да. Сега, за Сатурн и Нептун, те ще продължат да бъдат в сидералния знак Кариби и през следващата година. Вече сме видяли, че темата за зрялост и преструктуриране е много активна в живота ни. През цялата следваща година до март 2028 година тази тема ще продължи. Така че хубавата новина е, че Сатурн и Юпитер минават през знак на и Сатурн и Нептун минават през знак на Юпитер, знак Риби, така че ще имаме подкрепата да направим една по-хубава структура, по-стабилна, и да действаме с повече мъдрост и дисциплина, превръщайки нашите идеи в реалност. Първата част от годината е за стратегическо планиране и изграждане на система, докато втората носи възнаграждение на онези, които са работили последователно и също така етично, с интегритет. В бизнеса означава първо да постигнем структура, устойчивост и морална отговорност преди да настъпи експанзията във втората част на следващата година. Тоест, преди да направим разширение, първо добре трябва да сме структурирали бизнеса си. Сатурн ще ни помогне да изградим също така и повече зрялост в отношенията, да има по-малко идеализация и повече реалност и отговорност към себе си и към другите. Така че да, етика, постоянство, духовна основа, това ще определи кой остава в бизнеса и кой отпада. Това много ми харесва. Това са моите ценности. Много ми харесва за баланса между личен и професионален живот, за етика, за ценност и най-вече да служим и да даваме на обществото. За баланс. Точно така. Това са и теми, които ще бъдат доста актуални и в личните ни взаимоотношения, така че има голям акцент върху това. Сега ще дам ретроградните периоди на Юпитер и Сатурн, защото те са ключови за корекция.
Първо, от 11 ноември тази година Юпитер ще бъде ретрограден чак до 11 март следващата година, така че това е период за ревизия на целите и финансовите ни планове. И също така друг ретрограден период на Юпитер е от 13 декември до година, това е чак в края на следващата година, което ще даде добро време за преосмислене на лидерството и личните ни амбиции. Тук нещата са свързани с его, с желание за успех и по-скоро да бъдем в служба на другите хора. Ще трябва да направим ревизия по тези теми. Сатурн ще е ретрограден от 27 юли, от лятото до 11 декември 2026 година, което ще даде изчистване на стари модели, корекции на връзки и бизнес процеси и взаимоотношения. Така че този процес ще започне от лятото на следващата година. Така, възлите, казах вече, че те ще продължат да се движат по оста Водолей, Лъв, сидералните знаци, което е точно темата за егото срещу сътрудничество, личния блясък срещу колективното служене. Северният лунен възел ни свързва с общности, групи, нови приятелства, докато Южния лунен възел ни помага да се освободим от нуждата за внимание, контрол и от нашето его, в любовта, в работата и в лидерството. Така че в личен план възлите благоприятстват осъзнаване на това, кои връзки са духовно автентични и кои са само игра на егото. Също така, те възлите до 25 ноември активират и доста силно темите за иновации, технологии, лидерство и автентичност. Северният лунен възел в Водолей отваря още по-голям потенциал за нови бизнес модели, дигитални пазари, изкуствен интелект, общности и сътрудничества. Това много ми харесва. Кога каза, че е датата? Този транзит е активен все още, т.е. от тази година до края на следващата година, до 25 ноември. Но нещата ще се разрастват тепърва. Да, но бизнесите трябва да бъдат много готови да се адаптират и да използват новите технологии, за да могат да напреднат. Южният лунен възел в Лъв дава отпадане на старите форми на егоцентрично лидерство. В това време свършва и печелят хората, които водят с визия и с сърце, а не с сила и с налагане. Ще имаме 4 затъмнения през следващата година, те са портали към много дълбока трансформация. Първото затъмнение е на 17 февруари, което отваря коридор между затъмненията и се отваря нова фаза за обществото и колективното мислене, пробуждане на идеали, социални каузи, визионерски идеи. Общо взето през това време ще трябва да преосмислим принадлежността към групи и общности, да се подготвим за ново начало и за повече автентичност и индивидуална мисия. Следващото затъмнение на 3 март, то е пълно лунно затъмнение. То ще бъде в Лъв, много мощно затъмнение, което ще активира темите за любовта, отношенията, самоуважението и също така да се освободим от нуждата от признания и да се свържем с любовта и с хората около нас с чисто чувство, а не просто да бъдем на сцената и да бъдем забелязани. Духовни практики, изкуство, прошка, пускане на стари модели в отношенията ще бъдат подчертана тематика тогава, тъй като ще има коридор между затъмненията между 17 февруари и 3 март. Това е време, в което не трябва да се взимат важни решения, по-скоро да се отдръпнем и да видим какво се случва, каква е общата картинка и ще можем да действаме чак след 3 март, когато ще имаме и екзалтирала Венера, която покровителства отношенията и финансите също така. Следващия такъв коридор между затъмненията е между 12 и 28 август. Така че това е период, в който също не трябва да действаме, да се тръпнем назад и да видим какво се случва. На 12 август е пълно слънчево затъмнение в Рак, едно от най-интензивните затъмнения на годината. И тук комбинация между Юпитер, който вече ще бъде в този знак, в екзалтация, и Плутон в опозиция. Ето тук ще се случват доста така трансформации, дълбоки процеси на емоционално и социално пречистване. Възможни са глобални промени около това затъмнение, трансформации в управлението, в системите на сигурност също така.
Това е много добро време за духовно пробуждане, освобождаване от страхове и създаване на ново усещане за вътрешна стабилност. Просто ще имаме ключова промяна в тези неща тогава. И на 28 август е частичното лунно затъмнение, последното за годината, и то ще бъде последното по оста Водолей Лъв. То ще бъде в Водолей, така че тази тема за иновациите, за промените, за трансформации и така нататък ще има своя край, своето оформяне, ще има фокус върху общуване, доверие, партньорски отношения, ще бъде така подкрепено от Юпитер точно това затъмнение, така че ще имаме възможност да завършиме успешно трансформацията, която стартира през тази година и ще продължи през следващата. От 25 ноември възлите вече сменят фокуса си, така че ако до момента сме били повече по аз и другите аз и големите групи хора, моето его срещу другите хора, просто тук вече темата се променя. По лунните възли и кармата започва да се проявява по оста ос, кариера, обществено признание, дом, семейство, майка, отношения с роднините. Нещо важно също, което да кажа за Юпитер и което пропуснах, тъй като Юпитер е в знака на майката, това е женски знак през цялата следваща година, сега също и до 5 декември, но от лятото до година уважението към жената и към майката ще бъде изключително важно, защото знаем, че когато жената е щастлива, целият дом разцъфтява. Така че ние като жени ще трябва да си доставим удоволствие, да се постараем да живеем в удоволствие и в спокойствие, защото това ще подхранва всички около нас и мъжете до нас ще трябва да ни помагат за това нещо, ако искат да имат успех в бизнеса, ако искат да имат разширение, също така в имуществото и в финансите изобщо, защото Юпитер покровителства и големите пари. Това е много важна тематика за... Забелязваш ли, че напоследък темата за женствеността все повече излиза напред? Тоест на жените им омръзна да бъдат и жени и мъже и все повече искат да бъдат жени. Ведическото разбиране за жената е, че тя трябва да живее в удоволствие, нали така? Точно така, да. Жената трябва да бъде в удоволствие, защото жената подхранва мъжа с удоволствие, със своите емоции. Мъжът е този, който води, той постига, той действа, но за да може той да го прави, той е подкрепен от емоционалността на жената. Да, мъжът е вектора, но жената има 7 пъти по-силно астрално тяло, т.е. жената материализира чрез своето състояние. Затова, особено през другата година, е много важно всяка една дама да се грижи за емоционалното си състояние. Да, можем да полагаме още от сега грижи, защото това, което поставяме сега като основи, ще се разрасне още повече, ще претърпи експанзия от лятото до година. Така че сега до 5 декември също е много добър период да се погрижим за себе си, за своето психическо състояние. Ако имаме някакви модели, от които искаме да се освободим в родов план, в психологичен план, също така просто да се погрижим за своето физическо благоденствие, психическо благоденствие и за своето удоволствие и емоции. Да, това е прекрасно послание. Да. Добре, не знам колко още време имаме, защото аз мога да кажа още допълнителни неща. Да, слушаме те. Да, ще отделим време. Добре, сега по Марс. Марса е планетата на действието, волята и решителността. Имаме изключително силно начало на годината по Марс, защото Марс ще бъде в екзалтация в сидералния знак Козирог от 16 януари до 23 февруари. Това е най-силната позиция на Марс за действие, за решения, за воля, за изграждане, стартиране, решителност по пътя нагоре към по-висок статус, тъй като Козирог е знака за кариерен успех. Там в момента транзитира и Плутон, така че може да даде доста промени по отношение на статус и кариера, външни обстоятелства, с които ще трябва да се адаптираме, за да можем да постигнем по-висок успех, но е много хубав период между 16 януари и 23 февруари за
за действие, за постигане на по-висок статус. Имайте предвид, че когато този период, януари, февруари, това, което действаме, което направим като първи стъпки, темата, която е и за годината, нали, годината единица, тези теми ще се разраснат още повече през есента. Също така неща, свързани с имоти, дом, семейство и така нататък, защото Марс в ведическата астрология, той покровителства недвижимите имоти също така че това, което стартираме тогава, ще се разраства допълнително от средата на годината. Препоръчваш януари и февруари да се направят първи стъпки, да не се отлага нататъка? Да. Така ли? Да, точно така. Тогава Марс ще бъде най-активен, ще имаме воля, ще имаме решителност, ще имаме кураж за действие. И то във върхова форма, така че е добре да стартираме нещата веднага, да не чакаме чак средата на годината, нали, за тази благословия на Юпитер. Той ще подкрепи това, което вече сме стартирали преди това. Така, и да, заради влиянието на Плутон също така в Козирог, транзита му там, ще има промени и те са неочаквани промени под външни влияния, които могат да дадат тотална трансформация в кариерен план. Сега добра или не толкова добра, много зависи от това в кой дом се пада все пак Козирог в личния хороскоп, така че хората могат да се свържат с мен за лична консултация. Ето тук е Кали Порфирова, това е страницата ми в Фейсбук, и да се види как могат да повлияят този ключов транзит за тях. През пролетта от 11 май до 20 юни Марс преминава в Овен, който е собствен знак, също много силна позиция, чудесни резултати. Овен по принцип е знака на новото начало, така че ако искате нещо тотално различно, ново, това ще е много хубаво време за решение, действие, ново начало, кураж за борба, мотивация за ново начало, всичко това ще го имаме от 11 май и особено май е изключително силен период, тъй като освен Марс в Овен ще имаме и екзалтирало Слънце от 15 май нататък. Така че май, от средата на май до 15 юни просто действайте, защото ще имате изключително много огън и сила за постигане на чудесни резултати. И също така друг хубав период е от 1 до 20 юни, тъй като Марс ще аспектира навлизащия в екзалтация Юпитер. Изключително много сила за експанзия. Между 18 септември и 12 ноември Марс е в падение, така че тогава е добре да забавим малко темпото и да не действаме от емоции, особено по темата за имоти и семейни теми. Темата за имотите тогава не е подходящо да се действа. Между 12 ноември и март 2020 извинявайте, точно така до март 2028 година Марс ще бъде в Лъв, ще носи смелост, лидерство, проекти, признание и така нататък. Но тук има един период между 12 и 25 ноември, в който Марс ще бъде заедно с Южен лунен възел и Слънцето в Лъв. Много огън и жупел, така че много внимавайте с егото. Точно това май е тема на цялата следваща година, да не бъдем егоцентрични, а по-скоро да бъдем в душевно взаимодействие с целия свят, с хората. Да, но точно тогава ще сме склонни към импулсивни решения, действия, просто за да бъдем видяни, да бъдем забелязани, а това е точно време за смирение. Не е време за да проявяваме този вътрешен огън. Импулс, да. Да, след 25 ноември вече енергията се прояснява и можем по-уверено да покажем нашата автентичност и творчески потенциал. Така, добре. Може ли да заключим, че имаме една великолепна година пред нас? Да, имаме великолепна година пред нас, година на трансформации, която ще ни трансформира на всички нива, като започне отвътре и навън ще трябва да направим този. И много нови възможности.
Да, за отношения финанси също е много добра година. Венера през март ще бъде екзалтирала в Риби. Изключително добре за романтика, състрадание, изцеление на отношенията. И също така април до средата на май Венера ще бъде в собствен знак Телец, който е свързан с нашите ценности, с нашите лични спестявания, където се намира и Уран през цялата година, така че можем да помислим за личните си финанси и за спестяванията по нетрадиционен и дори революционен начин, за да имаме повече сигурност през годината. Хубаво е да имаме предвид, че Венера ще бъде ретроградна в собствен знак в Везни между 3 октомври и 14 ноември, когато и Меркурий ще бъде ретрограден в този знак, така че малко по-внимателно октомври-ноември, тогава хубаво е до тогава да сме си изяснили отношения, да сме поставили някаква хубава рамка и основа, защото между октомври и ноември комуникацията и взаимоотношенията ще вървят малко по-трудно. Ще дойдат неща, които ако не сме ги финализирали, ще трябва да ги предоговорим отново. Тук говорим и за бизнес също така, защото Меркурий е планета свързана с бизнеса. Така че да, изключително силна година, в която ще трябва да се балансира материалното с духовното, да не действаме от его, да действаме етично, коректно, също така по правилата, за да можем да постигнем доста по-големи резултати и хубава трансформация за повече благоденствие в живота си. Кали, изключително много ти благодаря за този подарък, който ни направи днес. Пълна прогноза за 2026 година. Моля те, кажи основните препоръки. Ти вече ги каза, но искам да ги обобщиме за хората. Те сигурно ще го гледат многократно този лайв. Аз поне това, което разбрах, е баланс между егото и това да даваме, нали, духовно взаимодействие. Разбрах, че трябва да балансираме личен живот и бизнес, че трябва да сме адаптивни към новите технологии и да внимаваме да не действаме изцяло като егоцентрични същества, търсещи внимание, и да служим. Правилно ли съм те разбрала? Точно така. Юпитер също ще стабилизира доходите и благодействието от юни до октомври, ще поддържа растежа на етични, образователни, екологични, консултантски бизнеси, също така недвижими имоти, сектори свързани с хранене, с гостоприемство, международни сътрудничества. Тук също идеално време за оздравителни процеси и процедури, също добро време за работа с род, семейни констелации, психолог, дълбоки анализи, медитации, йога и подсъзнание. Сатурн и Нептун, както казах, ни напомнят, че честно, справедливост и морал всъщност стават новата валута и нашите клиенти ще усещат автентичността и грижата към тях. Насърчава се дигитализацията, изкуствения интелект, онлайн общности и нови пазарни модели. И също така не се гледа вече към личния блясък, а се гледа към това как да бъдем в услуга на хората и в полза за тях, за да постигнем повече благоденствие всички заедно, не само в... Да, скъпи приятели, ще пуснем лайфа на запис. Тук се интересуват хората, които сега се включват, че имате възможност да го изтеглите, може да се свържете с Калина. Като цяло искам да й благодаря, защото прогнозата е великолепна, от вас вече зависи да инвестирате в себе си, в знания, да работите със себе си. Калина каза прошка, работа с родови модели, работа с себе си, защото вашата вътрешна промяна ще въздейства на цялата ви околна среда. Звездите ви дават възможност за любов, за изобилие, за изцеление, за оздравяване. От вас зависи всичко да вземете в свои ръце. Така ли е, Кали? Защото много хора разчитат единствено на нумерологията и звездите. Аз непрекъснато им казвам, че Господ дава, но в кошара не вкарва. Ти сама знаеш, има натална карта, нали? Има даденост, обаче има и избъднатост. И не трябва да подценяваме нашия личен човешки фактор. Точно така, звездите ни дават възможности, но как ще оползотворим тези възможности, това е личен наш избор, защото ако има възможността да излизаме навън, да правим по-големи общности, да правим бизнес, но ние стоим, не правим нищо, няма как да се случат нещата. Така че служете с любов, с удоволствие, влизайте в нашите общности,
Работете върху себе си и несъмнено ще имате една великолепна година. Отново искам да благодаря на ведическия астролог и нумеролог Калина Порфирова, нали? Правилно ти казвам фамилията. Кали Порфирова, да. Ето тук има страницата ми. Така. Който се интересува, може да я контактувате. Тя ще ви даде специална отстъпка, ако кажете, че сте от нашата страница. Да, кода за отстъпка е прогноза 2026. Ако искате лична консултация, бизнес тайминг или пък имате нужда от ден и час за важна стъпка за вас, можете да ме потърсите на Facebook страницата ми, ето тук, както и на сайта ми Кали Порфирова, който се вижда тук. За участниците в този лайв давам 20% отстъпка за лична и нумерологична консултация с този код прогноза 2026. Така че астрологичната прогноза за годината ще бъде не 150-120 лева за вас, а нумерологична годишна прогноза ще бъде не 59, а 47 лева. Освен това предстоят доста празници, така че съм подготвила красиво оформени подаръчни ваучери за астрологична или нумерологична консултация, които биха били чудесен подарък за вашите близки. Можете да се свържете с мен на лично съобщение или на страницата ми за повече информация. Стояна, много ти благодаря, че за тази покана. Аз ти благодаря, че откри възможността тук и ни сподели тези чудесни новини, защото наистина 2025 за мен лично беше фантастична година, но аз като работя с хора виждам колко беше трудна за тях и за това искам да им дадеме надежда, да им дадеме информация и вече от тях си зависи дали ще променят живота си. Така че бъдете благословени, скъпи приятели, имате цялата нужна информация. Кали ще пусне линк към страничката, който се интересува, заповядайте. Много благодаря. Успешен